Затова човек ще остави баща си, майка си и ще се привърже към жена си. И двамата ще станат едно. Така че са вече не двама души, а едно цяло. В това едно цяло не влиза майка ти, не влиза баща ти, не влизат другите ти роднини. Защото ако влизат, тогава имаме проблем. Ако ти с твоята партньорка или партньор живееш заедно с родителите на някой от двамата, мисля, че имате сериозен проблем. Защото по този начин ти позволяваш на тези родители, на тези роднини да се месят във вашето взаимоотношение, което не е правилно, защото вие вече сте едно цяло, имате ново начало и вие заедно с Бог трябва да решавате проблемите, които имате, трябва да решавате това, което искате да постигнете заедно, а не това, което майка ти или баща ти ви казва, че трябва да постигнете. И от християнска гледна точка, Бог не ни казва да не взимаме съвети или да не почитаме нашите родители и роднини. Напротив, ние може да им споделяме, може да искаме съвети от тях, но когато става въпрос за важни решения и за есенцията на вашето взаимоотношение, не може да позволяваш други хора да се месят.